вечер. Това е партньорка вече вече. Еми, хумиче. Много е хумиче, аз така мисля. А кога е бишкова фен група взимаш тук, бе? Кои са тия хора? Това са мои съученици, мои близки. Моите не ученици, а съученици. Съученици казвам. Да, аз съм Бог не чувам. Моите съученици. Да. Сядайте, деца, сядайте. Моите съученици от кой клас? От 12-ти А, от Солуче Благоевград. 12-ти клас? Да. Кого искаш да поздравиш там? Мисля, много съм добър днес, давам ти възможността да поздравиш някой. Еми, поздравявам всички мои роднини, всички мои близки. Чай, бе, роднини, виж, че дошли тук, твоите съученици, бе, да? Да, едно по едно. Едно по едно, добре, да. Окей. И спасибо. Всички хора, които я подкрепят и които дошли тук, благодаря ви, наистина. Как е станците, Боби? Много добре, сами ще се убедите в това. Окей, добре, готов ли си да изиграем едно страстно меренге? Разбира се. Уважаеми зрители, а сега нека видим страстното меренге на Борислав Патанасов и Ралица Станчева! Браво! Браво!